Гледаме си, значи, Нова Плюс, но що да видим? Картина от къщата, а звук от кой знае къде. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Супер. Обичам те. Не бе, нищо не па. Преди го държа в ръка. Разбрахме няколко много важни неща, Василев. Може да брои до 21. Обича Азис и обикновено го държи в ръка. Уф, добре, че не го виждаме. Не бе, нищо не па. Преди го държа в ръка. Нова Плюс продължава да излъчва по погрешка. Ще видим един от героите в диалога, вероятно техническо лице. Моли, я виж, трябва да има камерата, я подаваме. Трябва да я има. Да. Има ли ни, бе? Той звъни в това. Ето още информация. Този танцува добре, а другия се казва Мони. Скоро ще научим и името на танцора. Искам монката да стиска. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, говоря. Айде, до кога говоря? Писна ми я говоря. Еви, тук е то клепара и той сега ще говори. Ей, клепар! Ей, клепар! Как са колелета? Значи ясно. Вместо пищова ескалата, гледаме Монката и Клепара. Ей, на това му се вика истинско реалити. Ало, да. Благодаря. Благодаря, ето ме пак, ето. Благодаря. Мерси. Много добре съм бил изглеждал. Благодаря. Не знаем колко време е нужно, за да се усетиш какви глупости вършиш в ефир. Но настройките за редовно включване на Иван Черкезов продължават. Пише там, нали, стрим и камера. Когато си е Черкезов, е натиснато бутонче тук, той идва. Камера, когато си на стрима, когато трябва, и натискаш стрима. Така ли ставали нещата? Пише там, нали, стрим и камера. Когато си е Черкезов, е натиснато бутонче тук, той идва. Камера, когато си на стрима, когато трябва, и натискаш стрима. Разбрали ме? Сега ще дойде Бамзи с камерата, идва, крачи, бодро. Хоп! Както виждате, понякога отвън е по-интересно, отколкото отвътре. Как иначе щяхме да се познаем с Бамзи, Монката, Клепара? Значи Клепара ми е любим. Има още много издънки и тая вечер от Нова Плюс. Която в опитите си да покаже всичко свързано с ВИПа, показва дори и пробите. А сега е време да видим защо беше цялата тая гюролтия. Ей, Нова Плюс, ще ви скъсам ушичките, ще ви скъсам. Плюсчето ще ви скъсам. Скъсам плюсчето и ще ви слагам минусче. Даже ви слагам едно минусче, защото плюсчето не ви е за вас. То е за над плюсчето. Разбрахме, че техниците подготвят включването на Иван Черкезов в Здравей България. Но Нова Плюс няма да ни лиши от неговата репетиция. Много така наречените роднини. Майки, бащи, сестри, нечечо силна и пращаме сексуални поздрави също така на националния селекционер, както и на сектор Г. Моля! Пращаме сексуални поздрави също така на националния селекционер. Без да разбере, Черкезов напсува ицата ефирно. Включването приближава, нещата стават малко по-конкретни. Значи, Монка, аз говоря. В момента, в който свършим да говоря, ще направя една препратка към Лора, за да видим автентична атмосфера от къщата. И в този момент ти пускаш стрима, след като минем през студио, и ме уволняваш. Ако изобщо ме уволнят и като аудио. Но когато ми се обадят клявките... Ние не знаем кои са клявките, но те със сигурност си знаят. Но когато ми се обадят клявките...
Аз ще кажа на Евгений да ти предаде, дали ще остана на аудио. Като свърша с това, което имам да говоря, нали, казвам, нека сега да се потопим в автентичната атмосфера на къщата. Ти ще минеш през Коритаров и Монката през Мишка. Ето го и дългоочакваното събитие! Включването на Иван Черкезов в ефирите на Нова и Нова Плюс. Иване, здравей, къде ти е синето шалче? Здравей, Жоро, добро утро. Има изключително важни неща в държавата. Безспорно матчът също е важен, но най-важното нещо в момента е къщата на... Крачко, видя ли там някакви кети и се мернаха между храстите? Къде бе? Как къде? Там не виж ли? Това е Васко! Кой Васко? Как кой? Васко Кеца!